он издержался from всего whiskey, я сойду. Когато си болен и what? Брат, казвам ти, миналия път не държа две седмици болестта. Майка ми ми викаше, пиеш лекарства, никакъв алкохол. Накрая реших, че ми, не ми минаваше въобще. И малко така тайничко се сипах уиски. И ти мина. И ми мина, бате, на следващия ден нищо не усеща. Хора, това е тайната рецепта. Но ако сте под 18, не го правете. Здравейте, аз съм Shadow Hex, мен е монстра и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега, приятно гледане! Какво, торнадо? Не. Не. Аквариум. Айде аквариум да направим, искаш ли? Не. Аквариум с тъсленето на Немо, какво ще кажеш? Добре, айде, ще пробваме. Не го такова. Айде, преди да продължим с клипа, имам изключително важна новина за вас, а именно, че в този момент съм наживо във Facebook страницата ми и ще бъда наживо около 4-5 часа. Ще играя с вас, ще играем доста игри, GTA и какво ли още не. Не мога да изброявам, така че линк към страницата ми може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. Знаеш какво? Просто ще направим пода син и ще го направим пиксел арт. Pixel art, окей. Да. Направи го по-да си, аз искам да намеря хубав цвят за бащата на Немо и Немо. Добре. Окей, знаеш какво? Прави го, прави го. Ох, това не ми дава да го сложа. Добре, ще използвам вълна. Стой. Ето ти вълна, какво друго ще ползваш, бе, човек? Откъде да знам? Така. Това е Немо, нали? Добре, баща му. Ето така. Аз ще му добавя бялото. Има да направи ресните, да. Ето тъй. Всъщност това нека си е Немо. По-добре. Така. Защо го щупи? Не мога сега да видя какво беше там направилото. Същото е, просто смених цвета. Ето така. Оп. Като... Не се забрави бегалото. Ще трябва да добавя и черно, защото има и черни чертички. Ето така. Да. Опа. Помогне малко. Тъй. Сега и тук. Слагай. Добре, чакай, продължавам го напред аз. Лицето знаеш ли какво е? Всъщност имаме един проблем. И то е? Че аз искам да направя и неговото приятелче, дето е една синя рибка, пък и подът е син. Окей, чакай, Васе. Чакай. Малко ще взема грешен цвят за нея. Трябва ми и черно. Так. Така, това тук ще му бъде лицето. Така... Добре, супер. Аз съм почти готов тук. Мале... Дали това ще се получи, хора, сега ще разберем. Опа. Трябва да направим и водорасли и някакви такива нещица. Добре, мисля, че става супер. Чакай. Дай да ти помогна с това. Ти отиди направи и другата. Стой, черно уста. Устата черна. Ко бяло. Не, всъщност друго ще бъде устата. Стой. Чакай, даваш ми да експериментирам с окото? Внимавай как експериментираш. Ей така. Или по-скоро, ето така. Стой. Оп. Е така окото. Не. Не, така не прилича на око. Е така. Ето така, само че... Ей, тук май трябва да добавим. Перката ще го направя аз. Не, тук не трябва да добавиме. Така си е добре. Ето, по този начин. Ууу! Стана супер! Опашката обаче не му е такава. Бързо. Дай прави Дорито, защото нямаме време. Остави го тос. А, не човек, това отгоре не го прави. Ще се гледа с едно само от едната страна. Дорито, нямаме време. Знаеш какво? По-добре унищожи. Е така, без Дори. Не. Добре, без Дори. Нямаме време. Но дай да направим нещо друго тогава. Някакво водорасло за него. Чакай. Вземи някого нюанса на... на зеленото. Той ще оправя пашката, докато ти търсиш нюанси на зеленото. Аз я оправих опашката. Това не е добре. Това не е добра опашка.
Еми, какво Защо да я направя? направи толкова права, бе, човек? Ужас, не! Добре, давай, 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 управя ти! Затова си ти! Така... Можехме да направим... Жиго! Една медуза нещо. Минута и малко имаме. Така, според мен това ни е предостатъчно. Оп, още малко водораси ще ни трябва тук. Знаеш какво, може да направиш някаква мидичка или рапанче? Еми, чакай да довърши опашката и после. Така... Е, така по-добре опашката според мен, ти? Добре, добре, давай, давай просто. Е, така. Мидичка или рапанче, розовко ми трябва. Розово къде има? Ето. Давай, че нямаме време. Лиани? Въпреки, че те няма да се виждат кой знае колко. Ето така. Ева, сега не ми се получи рапана много добре, ама нищо. Спок, спок, спок. Няма да е най-зле нашето. Не се притеснявай. Фиш! Боже. Когато не си виждал риба и я напишеш на текст. Всички обаче са се втурнали да правят някакви огромни аквариуми. Ууу! Този е як, само че е без вода. И рибата. Неприлича на риба. Ууу! Този определено е готин. Няма само, нищо че... вътре. Да. Всичко умряло. А не, това усещам, че трябва да го спечелим. Хайде! Дигнете се нагоре! Искам да видя как валят диаманти отново! Хайде, хора! Ааа, не заваляха! О, не! Ей, това ще спечели, помни ми думите. Туаат! Това са водопади. Не, това, ние сме в аквариума, ние сме рилата. Опала! Този определено е як. Йес! Удри! Браво! Напрегнах се. Браво, монстре. Какво правим? Не знам, сиренце не, компютър не, динозавър не може. Пак да правим чиз. Искаш ли да направим Том и Джери? Ви са сиренце. Момиче се падна. Ще правим ли момиче? Знаеш ли какво ще кажа? Ако ще правим момиче, ще направим Долу друго няма да правя. Паяк, искаш ли да направим як паяк? Да. Айде, правим го. Подът... Какъв да го направя? Да, след ще направим черна вдовица. Черна вдовица. Я бой. Един крак. Трябва да имам много крака. Е, казах ти един крак, само че съм направил сега. Не, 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 ето така, ето така. Аз му започвам тялото просто. Аз ще му направя краците. Добре. Трябва да има ботка отзад, нали? Абе, деградирало създание такова. Какво? Краката не ги права на равно място да стъпват. Да, знам. Оп, ето така. Ба се, защо го направи като някаква хлебарка? Стой! Защото реално е като нещо такова. Не, не. Спокойно. Васе, виж къде има крак. Та бе, знам, стой. Знаеш, че е на две части. Не умирай, монстъре. Дръж се. Васе, направи това шибано нещо по краката, не по останалото. Управи му тялото, виж краката как са му фум. Добре, краката са му криви по принцип, така или иначе. Не, не са, брат, напри го точно право или няма да печелиш. Това е този, тази игра. Не, те винаги ми казваш да правя несиметрично, а сами казваш симетрично да правя. Да, ще се паяк. Не, точно паяците да... толкова ме гнус да ги гледам, че да. Брат, те гнус от паяк, бе. Оп. Мен ме гнус път от пеперуди. Ай, мене ме гнус от пеперуди. Тъй. Нека направим сега и тази част. Оп.
Боцката брат, отзад на дупето ти ли ще му я правиш? Ще ти щупа газа, не друго. Друго няма да направя. Ти съхнал гадно нещо. Опаля, ето така. Чакай. Брат, караш ме на хора да ти оправям гнусните неща. Не, няма какво да ми оправиш, всичко е точно. Добре, аз ще му направя газа отзаде. Защото ти е перфектна идея. Махни се от тука, че ще убия. Отиде главата, отиде главата. Добре, 8. Добре, главата в никакъв случай аз не мога да му я направя. Ще се опиташ. Така. То хубаво ще се опитам, ама... Имам чувство, че ще го направя като стоножка. Брат, тоя крак вече 16-ти път не мога го направя. Колко очи казваш, че има? Брат, да направим към 8, много му служи. Черни, нали? Червени. Червени? Окей, а ярко червени или? Ярко червени. Не ли по-добре? Чакай, ще взема ето. Ярко червени, виж, като... Виж, кои от двете? Да... Кое от двете да използвам? Едното ми седи... Те са върху главата, бе, засъхнало. Така отстрани или къде? И отстрани отгоре. Стой. Васе, не може ли си виждал, паят, брат? Не можеш. Виждал, ама... Ми направи, като си виждал. Ето така... От тук можем да добавим и... Това... А отпред какво има? Например нещо като остана стоножка, Ник. Като остана стоножка? Брат, виж как е устата на паяка, не мога ти го кажа точно. Ми, той аз не знам как да направя, а ти да я направиш, аз му направих главата, между другото и мисля, че стана яка. Добре, супер. Остави това, ще го направя как му излиза паяжината. Тука ще оставя паяжина надолу. Какво да направя, как показва? Да му направиш устата. Вече тя си е добре в момента устата. Ще му правя краката, не устата. Добре. Ето така. Друго има ли какво да му се оправя? Не, това е. Ох, еми... Добре, устата му е супер. Всичко му е супер. Пък да видим. Това отдолу... Колко ли ще го видят? Чай да запълня по-бързо. Ето до тук. Добре. Еми хора, това е нашият паячко, нека видим останалите. Сега гледах някакъв шедьовър. Има очи отпред, нали знаеш? Е, нищо. What? Друго що загубихме? Нямам идея откъде и как измислят тези шедьоври. Еми, второто място ще бъде наше. Имаме легендари. Нашето е по-яко. Не, не беше по-яко. Това беше... изобщо не беше даже за build battle. В смисъл тези са го правили 10 000 години, за да им се получи. Това прилича на маймуна по-скоро. Това е паяк на паяжина, брат. Сериозно ли са успяли да измислят само това за 7 минути? Карали са се като тебе са. Това е яко. Това не ме кефи обаче. Гледай как вземаме второто място. О, как ми забива. Ио, ужас. Страх ме да стигнем до финала, защото знам, че няма да спечелим. Това пък какво е? Прилича ми на октопод, човек. Това по-скоро е робопаяк или не знам. Странно. Точно така, втори сме. Их. Не, това мен не ме кефи. Добро е. Не ме кефи. Но паяка определено не е хубав. Идеята е хубава, но паяка не е. Твърде продълговат паяк бяха направили. Без релеф по него. Но нищо де, все пак второ място и в началото направихме победа.
Така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!